Здравейте. Музика, колеги, музика! Плейбека? Синбека. Срещнах вчера тарикът, той оказа се богат. Разпознах го далече, че е мускулест и печен. В миг просветна ми идея, той май е от нея. Знае по-добре от всички как изкарват се парички. В тоя миг той спря до мен с лъскавия си каен. Джама спусна и продума, булка с теб ще спукам гума. Бързо аз го опознах, 10 дена грях след грях. Имах всичко без да бачкам, без живота да ме мачка. Водеше ме той по срещи с мъже с широки плещи. Бизнес вика правя аз, ще търгувам с газ. Запознаме с много хора, с футболисти от отбора, с депутати и с министри, всичките с мисли чисти. Станах още по-красива, по-нахална, неочтива. Ах, успях да се издигна, Слави Бинев ми намигна. Всичко тъкмо стана супер, взех си собствен мини купър. Спах с един красив данс, хванах втори тото шанс. Ама моя ме надуши, от тогава нема суши, нема и Порше Каен, роклите пера в леген. Наистина новият мой идол и кумир в средите на по-фолк жанр, разбира се, Ротана. Ротана, като те гледам толкова подготвена и всеотдана, ми се струва, че това не е първото ти излизане на сцена. Какво ще кажеш? Благодаря. Подготвила се дълго за това участие, може би? Ние репетираме с оркестъра от известно време, но сега, след като Слави Бинев, един от нашите, стана шеф на културата, и аз реших, че е време да стъпа здраво, да стъпя на сцената. Ротана, кой е вашият поп-фолк идол, така да се каже? Човекът, изпълнител, от който сте се учили във вашата кариера? Кондио Амед. Но вие имате снимка с Тони Стораро, между другото. Това няма ли да обиди Кондио? Ние сме, виж как си седим, ние сме дюет. Не обявихме заглавието на песента. Как се казва, между другото, песента и това знаково парче, колко го сътвори, разбира се, защото чухме интересни мотиви. Песента направихме с една млада авторка, тя се казва Мила Стоянова. Специално искам да използвам момента да й благодаря. Много талантливо младо момиче. С музиката работихме с моят компютър. Правихме там мини работи, не знам как. Това е диджей компютър, може би? Диджей, да, компютъра го направи той. И какво ме пита? Не разбрах. За знаковото парче. Знаковото парче. То се казва Химна на културата. Химна на културата. 2014, да. Значи за Слави Бинев. Значи ли това, че вие сте очаровани от предложението, избора, въпреки протестите, които имаше, въпреки противоречивата фигура? Чест хора не знаят колко говорят. Така, мисля, че е време да разкрием сега Рут. Рут да ни обясни колко време заучават тези